Внимание, внимание! Започва супер състезание! Единствената българска детска телевизия E-Kids организира, заснема и излъчва най-динамичното, забавно и зашеметяващо детско спортно състезание. Бързи, умни, сръчни. Скорост, точност, сила, издръжливост, баланс, прецизност и честна игра. 4 училища, 8 отбора, 48 деца се състезават за купата на бързи, умни, сръчни, блестящи медали и много награди. Участието на всички отбори е напълно безплатно. Бързи, умни, сръчни пътува в цялата страна, за да спортуват всички деца. Скоро и в твоя град, само по телевизия E-Kids.